и как го вършим, това е наша работа. Десетата си постановка за 9-те години на своето съществуване ще представи театрална формация Феникс тази вечер от 18.30 часа в концертната зала на Младежкия дом. Тази година решихме да преминем към нещо, което е много по-провокативно днес, защото то отговаря на онези проблеми, които ни вълнуват и младите хора искат да ги коригират, защото зависят от човеците тези проблеми. Егоизъм, себичие, затваряне в себе си. Ръководителят на Феникс, Свилен Стоянов, е решил да предизвика трупата с произведението на Станислав Стратиев «Животът, макар и кратък». Това е един много интересен спектакъл, който аз лично в началото и доскоро хич не харесвах. Това ми е откровенното мнение. Но той всъщност, да съм обективна, е много актуален. И можете да го видите, този спектакъл в кръга на шегата, навсякъде в една българска администрация. Да ви сблъска с тази действителност. Това е спектакъл, комедия, сатира, гротеска. Каним вашите зрители да дойдат на един час смях. Обещаваме да се забавляват много с това, което ще видят, но и да обърнат внимание на малко по-философския смисъл на спектакъла, защото този спектакъл, погледнато са не е комедия, но всъщност има много какво да се получим от героите, които играем. Те са такова увлечение, моите приятели от Феникс, се включват, че имам чувството, че те самите израстват и са по-силни, дори отколкото понякога и аз съм се замислял в началото, преди 10 години, като позиция, като отстояване на принципи, като подкрепа, като хуманизъм в действие. Хората, които се занимаваме с даден вид изкуство, повече обръщаме внимание на човешката злоба и се опитваме да променим това, нали, убедим хората, че по-добре да се добър, отколкото злобен и арогантен. Мисля, че всички в процеса на работата приложих своята енергия от това, което ни им хареса, иска да бъде хубаво. И смятам, че това е много позитивно, защото всички ние по този начин може би ревизираме и собственото си поведение, защото всички ние може би грешим някъде. И тук е един архитект Стилянов, който иска да ревизира първо себе си. Той самия открива собствената си недостатъчност. И когато тръгва, за да стигне до целта, се оказва, че един парадокс, няма да го кажа какъв е, един абсолютно нелеп случай, който го злепоставя спрямо останалите, защото той не може в този вид, някак неестетически вид, да бъде публичен. И оттам нататък се завърта цялата история на неговия реален сблъсък с това, което ни заобикали. Всичките ни герои, с изключение на архитекта, архитект Стилянов, нали, се доближават, всичките са малко луди, както ние се шегуваме, но са от тези хора, които са затворени в себе си, не искат да помогнат на никого, по-склонни са да обидят, да наругаят човека, който ги е помолил за помощ, отколкото да откликнат на това, което има нужда, нали, да му помогнат. Аз имам няколко роли, една от които от по-сладките роли е на една девойка в един офис за услуги, където тя всъщност даже не знае за какво е точно там, но понеже стои и се плаща и тя по цял ден стои и си прави прическата, пили си ноктите, и когато дойде един човек да поиска някаква услуга, тя всъщност не знае точно как да реагира и даже не му обръща внимание. Има ли е все още във вас тръпката преди всеки спектакъл? О, да. Даже то си е направо изтръпване. Стомаха ти се свива на топка, ръцете ти се разтреперват и в момента, в който светне лампата, всичко изчезва общо взето. Дали си болен, здрав, няма значение. Театъра, като те освети в своята светлина и магия, някакси поглъща всякаква негативна енергия от тебе. С какво ви привлече театъра и какво ви дава всъщност, каква емоция? Привлече ме това, че Свилен успя да ни зарази с духа на театъра, както вече много пъти казвам, когато човек вдиша сценичния прах, някак се еуфорията го обхваща и няма как да слезе от сцената. Друго, което ме привлече, е това, че един час ти си някой друг, живееш в кожата на някой друг и се отделяш от проблемите, от ежедневието, всичко, нали, което те заобикаля наоколо. И мислиш това как да изградиш само образа си и да стане по-добър. И
това превъплащаване от герой в герой, откриваш различни характери, които може да се вземеш от героят и нещо положително или отрицателно, разпоредави се, или да не поддържаш на отрицанието на героя се. Това, лично мен, това ме привлече и най-вече това, че да покажем на хората, че хората с увреждане не сме по-различни от хората в норма и ние също можем да правим театър, изкуство. Това е основната причина и за да стимулираме още повече хора да излязат, хора с увреждане, да излязат от домовете си, да излязат от този затворен кръг и да ги привлечем към нас и да покажем на тях, че не трябва да седят затворени в къщи и да се вайкаме на това, че нямаме работа, че имаме много проблеми. Аз това не го обичам и винаги казвам на хората, които се присъединяват към нас, че не е идеята да мрънкаме, че не сме подкрепени от държавата, от институциите, а напротив, трябва да се доказваме, да показваме, че не сме по-различни, да търсим начини да работим, да се изразяваме. Билото най-добре начин е изкуството. Освен традиционните участници, които са в трупата, от самото и създаване вече има и нови хора, за които в животът, макар и кратък, ще е първото им излизане на сцена. Не си приличаме с героинята ми и повече работа ми трябва за тази героиня, защото тя е безчовечна, безкомпромисна и ми трябваше доста изследване върху образа, за да мога да открия тази част от себе си в мен, да мога да я изявя. Търсех да бъда доброволец някъде и ми хареса самата идея, че ще се занимавам и с изкуство, и с театър, което досега винаги съм обичала да го гледам, но сега вече го преоткривам и като участник. Това, че влизат нови хора, означава, че с нещо ги увлича първо компанията, екипа, всеки един по-отделно и всички заедно, а може би и театъра, който е първо причина ние да се срещнем на сцената, да се задаваме въпроси и да задаваме въпроси на публиката чрез цялостно театрално представление. Тоест, в един момент ние надградихме и стигнахме до това, че не толкова арт-терапията само като процес е полезна, а и публичното представяне е един готов художествен резултат, който може да увлече публиката и да ни накара да мислим, да разсъждаваме, да търсим отговор на въпросите и по този начин някак да преминем през онази емоционална страна на понякога трудната първа среща, защото всички хора, които влизат в залата, имат своята съчувственост, съпричастност. И мене ми се ще е оттам нататък да бъде усмивката и вътрешната усмивка на душите ни. Това за мен, разбира се, е изпитание. Аз сам си задавам моите въпроси. Как да проверя качества, доколко мога да гласувам доверие на сцена, доколко е опасно или целесообразно да дам сценично присъствие или просто да присъстват в екипа. Имам един принцип да не вдигна летвата за всеки един по-отделно повече, отколкото трябва, за да няма огорчение или притеснение. И аз тук съм много внимателен поради тая причина. Тук не става въпрос за качество, доколко и аз мога да балансирам и да дам по-малка задача, пък после да се развия. Въпросът е да не наруша някои стереотипи, да не наруша някои психически устои. Те имат различни проблеми, някои от тях. Затова и ми се струва и така опитвам да влязат и още хора, които са в пълна функционалност. По този начин да има един по-добър баланс и те да подпомагат ситуацията с хората, които имат своите проблеми, за да може да е по-хомогенна компанията и да излезе един по-добър художествен резултат. Към каква публика всъщност е насочен спектакълът? Всички хора, които са човеци, които носят в себе си сърце и душа, които не са равнодушни, които обичат, които ги боли понякога и искат да ревизират това. Най-вече за хора с отворено съзнание. Няма значение човека, който е, дали има увреждане, дали няма увреждане, какъв е, нали. Той трябва да има отворено съзнание, за да може да влезе и да поеме цялата информация, която ще му даде театъра. След премиерата тази вечер, спектакълът «Животът, макар и кратък» ще се играе отново на 4 и 11 декември. Входът за представленията е свободен.